Ти си турчин под камайна. Yapma. Ти си турчин. Başlasam ben. Да. Başlasam deme. Тихо бе. Тихо бе. Оле, на пикса. Вика на пикса. Са сръбска баница ли? И сръбска баница. Ей, баничка. О, не, детска помечта, брат. Ей, сръбска баница. Сръбска баница. Цялата стана червена маняк. Ей, Димитрова баничка. Заевска баница. Мата, ме почиват няма. Ох, не мога. Ох, ей, заевска баница. Нима. Ей, котешка баница с сиреници. Не се спира там, госпожо. Ще я помоля. Тихо да бе, влезете Зайо в колата. Байо. Благодаря. Тихо бе, заебая. Макс. О, shit, shit. О, no. О, no. Моля. Ма се болят. И мене. Абе, може да дадете целуна? Не, Ма искам, не дава къспът. искам поне гушка, може ли? Окей, любов моя. Какво? Нищо. Чакай, бе. Стояне! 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 Енчев, тихо! Нямам вода. Не си правя, бре. Ти си прав, Енчев! Как си банички с сиренци? И спанак. Енчев, не си прав. Няма такова, бе. Не си права. Стела не... Стела, не? Стела Артой. За Майя, да. Сетих се какво да направя. Бела, искаш да те направя... Майко. Чуй, искаш си банец... Не. Не, чуй, не бе. Не. Не, Не. Чуй, искаш ли банец с сперма? Не. Защо? Ще се много добре. Бела предлага услуги за АОБГ. Аз съм. Бела предлага услуги на АОБГ. И майките така. Бела, Стела, Бела, искаш ли банец с панак, сирене, смърфове и зайци. Ви умряхте, бе, майко. Ох, не мога. Ох, чакай
две... Чакай да го имам клип. Чакай. Бела, имам го... И аз го имам. Това отива в клипове, не ме интересува. Отива в клипове. Да. Ти ми го, ама не. Ама, окей, искам по една цувки тогава. Окей, тогава казвам в клипове, чакай. О, не. Окей, тогава ме Не целни мога. по буската. Пръща ми ги носа. Бъл ме целни. Не. Да. Чакай. Аре бе, няма ги почвам, ако ме целнеш. Не. Окей, тогава ги почвам, чакай. Не. Първо ми ги прати да ги видя. Ама, искам първо да целувка. Първо ми ги праща педал. Ами, ти плата целия ми клип и там ти си го кътва и така нататък. Не. Окей, ще ти го пътам първо целувка. Аре бе. Първо клипа педал. Окей, чакай.